Как да пуснем ADAS системата на този видеорегистратор? Имахме в началото малко затруднения. Така, първо влизаме в менюто, избираме System Settings и даваме надолу, докато не дойдем на самата система, активираме я. Така, първият екран трябва да нагласите окото на камерата, така че да жълтата линия отдолу да гледа капака на колата, края на капака. Потвърждаваме. Следващия екран трябва да завъртите така, че да виждате част от хоризонта, долу-горе 2 трети път, 1 трета небе. Потвърждаваме и чакаме. Условието е да държим една постоянна скорост на 20 км и да се виждат отчетливо линиите в светлини. Изчакваме няколко минути. По принцип става бързо. Това не беше много чакане. Вече системата работи, разпознава линии, засича движение при справо положение отпред и предупреждава за челен удар.